гости, добър вечер! Много се радвам от все сърце, че уважихте моето желание да бъдем заедно с оркестър Канарите и на това сватбено тържество на моя син Валери. Това ми беше моята мечта, да му направя една хубава сватба с моите познати, с моите приятели, които много ви благодаря. Така ми се иска един по един да ме целуна, че уважихте това мое желание. Нека оркестър Канарите да ме зарадва и весело да прекараме тая вечер. Вечерта ще бъде много дълга, сватбата. След тортата ще има втора вечеря. До 4 часа сутринта ще продължи веселието. Да се поиграем, да веселим, да са живи и здрави младите и все така да ме слушат моите деца, които и голямата ми дъщеря, и малката ми дъщеря, и сина много ме слушат. И заедно всичко постигаме успехи напред в живота. Така пожелавам на всички майки децата им да ги слушат, да напред, да са живи и здрави и вие, скъпите гости, заедно с оркестър Канарите. Благодаря много на Маринка. Желаем до оркестъра да е жива и здрава, винаги така амбициозна и с желанията си, които обичат приятелите си и децата, да продължава в живота си. Благодаря, господин Стоев, благодаря. Банчо сега ще Банчо ще дарява 500, 600, 700, 800, 900, 1000. Родителите подаряват 1000 евро и цялото сватбено тържество е от тях. Майката и също и тя иска да даде нещо. Това всичко, ето тук се седнали на масите, това украшение, идеята беше на моята голяма дъщеря и на моя зет Валтер. Всички с мене заедно сме направили тази хубава украса, това хубаво меню, да може да бъдете всички удовлетворени от всяко, дори и от плодовете, да се наслаждавате на хубава вечеря, на хубавата. Специално аз дарявам младото семейство с 500 евро и съм купила едни билети, но те ще ги плащат. Ще ги плащат за Хаваите. Ще върят юли месец, ще върят изкузи на Хаваите. Аз само ги платих малко, а те ще ги плащат. Да са живи и здрави младото семейство. Браво на майката и на бащата. 100, 200, 300, 400, 500 евро от майката. Браво! Една ръченица доброжанска иска майката и бащата. Не, Даниела трябва да дари Валтер, после да почваме да. Така. Това е голямата дъщеря и големия зет на Леля Маринка. Също много помогнаха за сватбата, започват даряването. 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000, 1100, 1200 евро даряват сестрата и зет
Какво ще играем? Валтер. Някаква изненада от музиката. Сина на Валтер, на голямата и дъщеря Син, и снаха им, Анита и Сабрина, наши сватове. Това е 200 евро за младоженците. Свато, какво ще желаеш? Значи, сватото иска песен "Моя судбина". Не знам дали я знаете, някаква сръбска песен. Кафана "Моя судбина". Не. Не. Нещо за песетел. Коя жена? Бело, бело. Коя жена прокле мене, ако жена? Милионерче нещо. Милионерче, приятели на майката и бащата на младоженците, те са и съседи от дълги години. Фирмаджи, двама братя, имат фирма Райнигунг, супер са, познаваме се от дълги години, да ме живи и здрави. Само че им забравих имената, знам единия Любише беше и Душица. Да. И неговия брат, другия брат как беше? Мирослав, други? Лаза и Любиша, да. Ага. И знай, дойдем какво? Добре, идем от ваша страна, кой Джейми? Чакай да... Така. Ще едно? Те са други. Ой, извинявам. Заедно сте или? Да, добро. Така, Миро фирмаджията, бизнесмен. От Миро 150 евро за младоженците. Браво, да е жив и здрав. И... какво желаете да играете? Нещо весело да играете, скъп. Казваме,
Идва ред на другия брат. От Сузана и от Владо. Лазар, извини. Прелепо фамилию. Прелепо Фамилия, да. Иска да кажеш, че за добрата фамилия, за хубавата фамилия, в случай да играеш. Да будат живи и здрави. Да, благославя да са всички живи и здрави. Да бъдат награждени. 100 година. Нещо весело от някой. От Душица и Любиша, син на Иболя, иска да пожелая на младоженци всичко най-добро, 100 евро. Да са живи и здрави. Сан-Тропе. Супер абонати, само деликати, лъскави махати. Супер абонати, лъскави махати, само деликати. Били Алмоника. Алмоника. Какво да няма на млад? 150 евро. Заповядай, госпожа. Даниел. Бите. Така. Екстра. Айде. Зоран и Мария. Да. Добре, добре. Кой е жена прокле мене? Да. Але това е. Искана, конкурични прося, добро с тебе залюбна. На всички гости. Браво на сватите от Славия. Толико речи, а добро знаш да те воли, а добро знаш да те воли. Коя жена прокле мене, па съм tako ниско пало, за залюбна я да молим, я кои съм оставлял. Коя жена прокле мене, па съм tako ниско пало. Имаше ли други гости на масата? Така. Да. Да, една песен за господина адвоката и госпожата, как се казва? Николай и... Николая? Роберт!
Нещо весело, да. Добре. Нещо весело сръбско иска да играят господина тук. Да е цяла песен. Продължаваме с господин Драган и Ясмина. Тези хора съм работила, когато нямах документи, тежки времена бяха, помогнаха на много българи да работим, да са живи и здрави, има двама сина, да ги оженят и на тяхната сватба да отидем. Да, те додали 100 евро на Чучо Банчо, така, и чучуликата за Драган и Ясмина, да са живи и здрави. Да са живи и здрави. И те имат двама сина и тя ще ги оженим така. Така, какво желаете? Песма, коя? XXL фамилия. Браво! За младу фамилiju i za mladoženinu familiju, da su živi i zdravi 100 godine i neka ih sreća prati večno i nek im se sve njihovo želje ispune. Živjeli narode! Браво! Той голям поет нашия добри бе. Той книга може да напише. Браво! XXL фамилия Барбане. Има двама сина, без снахи, отиваме при Данчо, от средата на момчето, Бушка и Данчо, Чичо Коля и баба Недялка, 300 евро. Браво на Данчо и баба Недялка. Дядо Колю, какво ще играят? Дядо Коля, да. Няма значение.
Продължаваме. Големия син Данчо, от Гошо и Марина, 200 евро. Да са живи